Тодор Христов, земеделец от област Велико Търново, от доста години прилага в есенните култури фунгицидът Бампер Супер на някои ниви като първо третиране, на други като второ фунгицидно пръскане. Фермерът знае, че на този фунгицид на Адама може да се разчита и пшеницата му ще бъде перфектно опазена от болестите и тази година, въпреки сложните климатични условия. Бампер Супер му дава няколко безспорни предимства. Той е системен имидазолов фунгицид с предпазно и лечебно действие срещу брашна стъмана, кафява, черна, жълта, стъблена ръжди, базично гниене и фузариум по пшеница и ячемик. Казвам се Тодор Христов от фирма Агротим. Управител на фирмата, намираме се в землището на село Върбица. В момента пръскаме пшеница в фаза изкласяване. Основно пръскаме с Бампер Супер, защото сме доволни от действието му срещу фузариум, септория и жълта ръжда. Това са проблемите при нас и в нашите посеви. Освен това сме доволни действието на Бампер и срещу базично гниене. Вече втора година както го използваме за базично гниене, с много добър ефект и оздравително действие върху посевите. Също и срещу септория при ранното пролетно третиране, заедно с хербицида. Използваме го при пшениците. При пшениците имаме две фунгицидни пръскания. Когато имаме в посева базично гниене, го използваме Бампер Супер като първо фунгицидно пръскане срещу базичното гниене, септорията и брашна стъмана, където сме много доволни от ефекта му. Когато посевите нормално са развили, използваме го в фаза изкласяване срещу фузариум, септория и жълта ръжда. Ами ние познаваме препаратите на фирма на Макиш и Маган, вече от тази година фирма Адама. Бампер го ползваме от дълги години, от миналата година, която беше дъждовна, тази година също, сме по-добре от действието му срещу фузариум и септориоза. Има и други добри продукти, но този продукт го използваме, защото е много добре отношението между цена и качество, т.е. с ниска цена получаваме отлично качество. За слънчогледа, царевицата и соята, агрономът Цани Цанев е избрал Пендиган 330 ЕК Нов. Казвам се Цани Цанев, намираме се на поле в землището на село Върбица, засято с слънчоглед. Третирано е до момента с пендиган, доза 450 мл, след сеитба преди поникване. И ако можете да забележите, ефектът от това третиране 20 дни след третирането е доста добър. Разбира се, за това помогнаха и добрите валежи, които имаше след засяването. Така че в момента можем да кажем, че сме се справили с основния набор от плевели. Така че нямаме притеснения. Продукта го използваме от няколко години, доста стабилен в резултатите и особено добър при по-влажна пролет, защото, както е известно, ефектът от почвените хербициди е винаги по-добър при по-висока влажност. Доста голям процент от площите си ги третираме с този препарат. Основно проблемът са ни едногодишни широколистни плевели от типа на синап най-вече. Но също така има действие върху другите едногодишни широколистни, както казахме, с изключение на бутрак. Мога спокойно да заявя, че това е един доказал се във времето препарат, на който може да разчита всеки един производител.